всъщност, ако в някаква степен подема разговор от преждеговорящата колежка, Европа на Балканите и нашето общо бъдеще може би е нещо, което много добре описва работата на много университети в България в момента. Техническия университет София и ние като част е негова изнесена структура в Пловдив, филиала в Пловдив. Знаете ли, Техническия университет София с неговите всички структури е най-големия университет технически на Балканите. От друга страна, също така Техническия университет е част от инициативата на Европейския съюз, в случая Европейски технологичен университет. И бидейки част от този Европейски технологичен университет, който всъщност е най-големия технологичен университет в Европа и ние сме част от него, можем да кажем, че от една страна на Балканите Техническия университет е лидер в областта на подготовка на инженерни кадри и от друга страна пък нашето общо бъдеще е това, че ние в момента сме част от Европейския технологичен университет. И всъщност хубавото е, че хората, които искат да се реализират като студенти в Европа, да правят научни изследвания в Европа, техният път вече може да минава през нашите университети, в случая през Техническия университет. Тоест това е една много добра инициатива европейска, в която ние сме част и съответно там се развиват много добри партньорства. 9 университета са в нашия алианс. Над 110 000 студенти се обучават в Европа. Целта е да се остане това най-големия технологичен университет в Европа и студентите в бъдеще да излизат с една обща диплома, т.е. като европейски студенти. И този напредък е много видим там и считам, че това е една действително крачка към бъдещето. От друга страна, ние тук като филиал в Пловдив на Техническия университет София участваме в оперативна програма наука и образование за интелигентен растеж. Това е съответно процедурата за изграждане на центрове за компетентност и тяхното развитие. Участваме в център по компетентност, интелигентни мехатронни системи, еко и енергоспестяващи технологии. Този център за компетентност ни позволи да изградим, можем да кажем, най-съвременните лаборатории в България, в които разполагаме с изключително съвременни лаборатории. Всички тези неща, които се казаха, връзката с индустрия 4.0, с технологичното развитие, като почне имаме 3D принтери за метал, едни от най-добрите промишлени 3D принтери за пластмаси, изключително съвременни лаборатории за аеродинамика, за изследване на въздушни течения. Ако продължа, съответно интелигентни системи в транспорта, изкуствен интелект и управление на колаборативни роботи, т.е. всичко това, което е най-съвременното, е на лице при нас и на разположение на всички студенти. И в тази връзка продължението е това, което споменаха преди това, че по иновации и конкурентоспособност сега ще се предоставят ваучери на бизнеса, който да ползва тези лаборатории, които вече са при нас. Тоест, това е връзката, продължението в бъдещето на тези програми. Да, ето за тази синергия, за която говорим, тази синергия, и този интегриран подход, който образование, все повече наука, ще се бизнес. Налага. Да. Не на последно място, сега продължаваме и сме част от така наречената мрежа от изследователски университети. Това е по националния план за възстановяване и устойчивост. Там също така целта е да се използват тези натрупани активи вече повече за научни изследвания и за иновации. Тоест там се насърчават изключително научни изследвания, които да бъдат публикувани в най-рейтинговите списания в света, патенти, полезни модели, иновации, които да всъщност добавят стойност към всичко
това, което се създава в България от фирмите. Така че чрез Европейския технологичен университет можем да кажем, че имаме достъп до цялата тази европейска инфраструктура. Бизнеса чрез новите програми и мерки може да използва тази налична лабораторна база и капацитет. И съответно, чрез пък Националния план за развитие и устойчивост и мрежите изследователски университети, Техническия университет е един от тези изследователски университети, се фокусираме много върху иновациите, новите неща, индустрия 4.0, там да бъдем разпознаваеми в тези високотехнологични области, където трябва да бъдем в тях. Имаме капацитета в България вече, имаме много сериозни учени, така че трябва да се целим най-високото не вече на Балканите, а на Европа.